Изключително е приятно, че сте наши гости отново. Страхотна публика, приятни лица. Всичките ни свързва едно обичта към изкуството. Това, което искам да кажа, това е, мисля, третата изложба на Лариса. Една самостоятелна, една съвместна и отново самостоятелна. Както виждате, тенденцията към самостоятелна изложба. Нищо не искам да кажа, но просто казвам, тя се ориентира към самостоятелни изложби вече. Когато да знае защо. Но това е друга тема. Говориме за Халкидики на Егейско море, прекрасния остров, което вдъхнови Лариса за този прекрасен цикъл. С античната столица Халкида. Знаеме, аз за това съм се върна малко в историята. Принципно това е място, което реално още четем летописите за Персийската война. Това е родното място на Аристотел. И от тук нататък аз мислено, гледайки Лариса, там направих една връзка с Аристотел, принципно, как той е създал своята философия. Абсолютно всички обясняват феномена великия грък Аристотел, че факторите, които са му въздействали тогава, в това време, което няма защо да го определяме, кога е толкова отдавна, това е великата природа, невероятната природа, свободата на мисълта, свободата на чувствата и някаква странна връзка с космоса, когато всеки човек, който има очи за това, може да усети по себе си. Въз основа на тези неща, великия Аристотел тогава създава своята философия за формата и материята, идеята за духа, теорията за познанието, която е основа на всички науки в момента, колкото ми го чуваш, това е факт. От тук нататък такова нещо явно се е получило и при Лариса. Тъй като ние известно време, не е тайна, бяхме заедно на този прекрасен полуостров. И не е чудно, че тя е вдъхновена от тези неща, който има очи ги вижда. Там изпадаш Нирвана, не говоря за туристическите места, говоря за местата, които виждате, те са отделно от туристическите места. Това е природата и тя наистина може да вдъхнови. Съвсем малко лирическо отклонение, да не ви губа времето, просто да кажа, като колекционер и като човек, който все пак има една от най-добрите галерии, последните 2-3 години идват хора и казват, господин Младжов, Ники, няма значение как, да вземем нещо, разглеждат съответния художник, който има изложба, вадиме някакви неща, които имаме в хранилището на галерията и той казва, добре, всичко е прекрасно, сюрреалистично, виждаме някакви тела зад някакви гори и така нататък. Нямате ли просто пейзаж? На което аз нещо трябва да отговоря и казвам, да, ние имаме класически пейзажи от началото на миналия век, но те са трудно достъпни от една страна и второ са много скъпи. Съвременните автори много малко рисуват пейзажи. Говоря за добрите съвременни автори. И това е факт, защото в края на краищата нашето е и бизнес. Прекрасно е тези събития, които правим, но все пак трябва да има някаква възвръщаемост. Хората търсят пейзажи. От тук нататък аз съм сигурен, че голяма част от тази изложба, тъй като аз си поръчка вече за 2 картини само по снимки, или 3, голяма част от тези картини ще бъдат разпродани. Пожелавам ти успех и ти дам думата. Аз съм много щастлива, че за трети път имам възможност да споделя моите живописни търсения. И абсолютно съм съгласна с Ники Младжов за Аристотел, че точно такова девствено място, където човек много деликатно се е намесвал или ако се е намесвал, той го е правил с идеята да създаде абсолютната естетика и хармония. Само там човек може да се отдаде на себепознание, на хармония и да изнамери нещо, което ще е полезно за хората. Така че аз, плувайки в този прекрасен басейн, защото освен пейзажа тук има и композиции, на които аз наблягам на водата. Водата като символ на живота, като символ на самата Гърция, защото
Тя е съсредоточила в себе си една много богата символика, която виждаме в митологията, в религията, в изобразителното изкуство през всички векове. Плувайки в този басейн, аз, така да се каже, изпаднах в една водна нирвана и започнах да опознавам себе си и някак си да, как да кажа, да си давам сметка, че може би тази абстракция, която правя, не ми е достатъчна и че чрез пейзажа аз бих могла, чрез реалната живопис, аз също бих могла да внушавам идеи, съвременни идеи, които касаят хората, човечеството, тъй като имаме доста наболели проблеми, като екологията. Въобще разединението между хората, и затова смятам, че една реалистична живопис би могла да обедини хората, тъй като, както ти правилно казваш, съвременният човек се нуждае от един обект, който да е претворен и който да му прави връзка с околната среда. Да кажем, дървото да е дърво, водата да е вода, но пак пречупено през съвременното изкуство. Аз, създавайки тези пейзажи, съм далеч от мисълта да ги правя фотографски, точни, да се правя на импресионист, на постимпресионист, да имитирам Ван Гог или Дейвид Хокни. Просто това е мой избор. Аз избирам да претворявам реално и по този начин да внушавам идеята за връзката на човека с природата. Една важна тема, която като че в днешно време ни казае екзистенциално. Защото когато се губи връзката с природата, когато не сме в хармония с нея, тогава ние сме нещастни и тогава се получава едно бягство от самите нас. Така че Халкидики ми помогна аз да оценя нашата прекрасна природа, българска, която, връщайки се от полуострова, с формата на тризъбец, и оттам дойде и наименованието на изложбата "Бреговете на Нептун", връщайки се, аз си казах: Господи, колко красива природа имаме ние, българите. И така Халкидики ми отвори очите аз да направя наистина тази серия, с която искам да загатна за нашата природа, която също има места недокоснати от човека, която природа също може да ни даде много вдъхновение, да сме по-добри и естествено да преосмислим нашето отношение към природата. Така че мисля, че съм искрена и с тези пейзажи, които са така осъзнати, които са преосмислени на базата на това, което сега съм създала, а именно 10 години абстрактно изкуство, и дори двете изложби са абстрактно изкуство, които са представени тук. На тази база аз се върнах към моя стар период, от преди началото на моята кариера, когато аз се развивах в пейзажа, в портрета, в фигурата. Това нещо го преосмислих от към абстракцията и започвам с моите активни, абстрактни цветове, защото винаги моите картини са една магма от интензивни цветове, но това, което вземам от природата, са нейните така уравновесени, хармонични тоналности, които обаче живеят нов живот върху тази магма от цветове на абстракцията. Така че аз много благодаря на Ники Млачов, на неговата спътница в живота, защото те наистина ме вдъхновиха. И наистина идеята за тази изложба се роди именно там. И смятам, че удовлетворението на лице. Така че благодаря на всички, че дойдохте и приятно разглеждане.